Стегнете куфарите и се пригответе за пътешествие до рая. Днес ще разгледаме топ 10 карибски плажни бягства, където белият пясък и кристално-синьото море ви чакат. Да започваме това тропическо приключение. Започваме нашата класация с номер 10 – плажът Игъл в Аруба. Известен със своите бели пясъци и кристално чисти води, това е идеалното място за почивка и водни спортове. На номер 9 е изключителният Pink Sands Beach на остров Харбър, Бахамите. Неговите розови пясъци и спокойни вълни правят този плаж истински рай за търсещите уединение. Класиран на номер 8 е Seven Mile Beach в Гранд Кайман. Известен със своите брегове и живописни залези, този плаж предлага прекрасни възможности за плуване и гмуркане. На номер 7 е Pineapple Beach в Антигуа. С обградени с палми брегове и тюркоазена вода, той предлага идеални условия за релакс под слънцето. Позиция 6 заема Фламенко Бич в Пуерто Рико. Този плаж е известен със своите синьо-зелени води и великолепни места за гмуркане. На номер 5 селекционирахме Грейс Бей Бич на остров Провиденсиалес, Търкс и Кайкос. Той се гордее с финия бял пясък и прозрачните води, идеални за плуване и релаксация. Четвъртата позиция е заенета от Варадеро Бич в Куба. Тук можете да се насладите на меките пясъци и топлите океански води, които привличат посетители от цял свят. На номер 3 се класира Трънк Бей на Вирджинските острови. Той е известен със своите коралови градини и ясни води, идеални за шнорхелинг. На второ място е Игъл Бич в Бонер, едно от най-красивите места за гмуркане в Карибите, с изключителна прозрачност на водите. И накрая, на първо място се нарежда Ансе Сорс Даржон в Сейшелите. Този плаж е известен със своята уникална скална формация и е смятан за един от най-фотогеничните на света. Ето ги, нашите топ 10 карибски плажни бягства, които ви приканват да се откъснете от ежедневието. Кой е вашият любим? Споделете в коментарите и благодарим, че се потопихте в мечтите си с нас.